Най-добрият халф в света. Така е определен Витиня от треньора на Тотнъм Томас Франк, след като португалският магиосник наниза хетрик именно на шпорите. Витиня действително се намира в изумителна форма. Това е играчът допринесъл за най-много голове на ПСЖ през този сезон – цели 13. През последните 2 години няма друг футболист в Шампионска лига, който да е вкарал повече голове от него с шутове извън пеналтерията. Той е човекът, който задава темпото в играта на парижани. Обемът и прецизността на подаванията му са впечатляващи. Освен това, ибериецът е с ключова роля при пресирането и бързото отнемане на топката, а неговата атлетичност му позволява постоянно да спринтира и да се открива. Един истински завършен полузащитник. През 2025-та той спечели 5 трофея с ПСЖ, покори Лигата на нациите с Португалия, има и място в топ 3 в крайното подреждане на златната топка. Има ли в момента халф, който да е способен да го конкурира? Сподели какво мислиш!